моя следващата. По същия начин. Браво, браво. Караше, поседенки да оди, поседенки да оди, да оди, момлячета да тражи. Млади, млади, младини, младини, лудини, идай си не питай, стари ора да ти кажат как се сине, момлячета лажа. Питай си, не питай, стари хора, да ти кажа, как се сине, мъблячета лаша. И не се смей, щоб си мъбляче, не се смей. Нещо с робове, срекнаш нещо с робове, с робове, пред момини дворове. Влади, влади, владини, владини, лунини, питай си, не питай, стари ора да ти кажат как се сине, момлячета лажа. Питай си, не питай, стари ора, как се сине, мъблячета лажа. Сега малко отдих, давам и малко отдих, заиграете на последващата. Не запомних на моя симпатичен млад колега, второто, но е Благой. Един е Благой. Оператор. Оператор Благой. Това, ама той е Благоевци, по принцип няма много вече. Пиларски. Пиларски, да. А, па то лесно запомня. То по-лесно от Дьолски, да ти кажа.